На колко години, Лъчи? Кажи на 2 ставам, на 2 кажи. На колко години? 2! Айде тук. Духа тук. Айде, чакай да завъртим. Чакай да не те изгорят. Айде сега ела духни тази пистичка. Ела. Браво! Лъчи, на колко годинки става, бе, Лъчи? На колко стана? Кажи на 2. Айде. Силно. Силно, Марти. Айде ти. Силно, давай. Давай, давай. Марти, хвани, бе! Айде, Марти, ти. Айде. Айде пак. Чакай. Тя е горещо да не пълна. Айде докато се спиш. Айде пак. Айде, Двамата. Айде, Хайде, Лъчи. Айде! Айде, Вучо Владика, айде! Как се виме? После пак ще запалиме. Нищо, после пак ще запалиме. Като разрежем вечето без глава, ще запалиме пак. Марти! Той им хареса. Марти! Лъчко, на колко годинки става? Лъчи на колко става? Влака там, ти на колко си влака? А ти на колко си, Марти? Ще сме влака. На една? Той е влак, яде, бабо, той е влака за папа. Ам ще бабо, ам. О, да игра. А, той мисли да го кара. Това е топло, маме. Всичко води към Айде леглото. пак духнете, айде още веднъж ще направите снимките. Слушайте още веднъж. Той си има режим, нали? Еми да, още спи по 1-2 часа след това. Трябва да спи. Много хубаво си прави, трябва да започне да се спре по 1-2 часа след това. Айде. Айде, духай. Лъчи, духай. Там. Сега ще го звъня след там. Чакай само торт премести. Да, Марти. Чакай за Марти, дай фотоапарата тук. Айде, Лъчи, духай. Кажи браво. Кажи браво. Еди там към Войчо, браво. Камерата и тримата. Той да така. Готово. Браво. Айде там. Влака! Айде тук, Лъчи! Кажи бабо, браво. Кажи айде бабо, браво. Айде пак тук, секунда! Искаш влака? Айде, взимай го влака. Айде, взимай влака. Айде. Не, мазало, гледай какво стана. Айде, яш! Той е влак, бабо се папка. Марти! Той е влак се яде. Като стане си ще ядеме торта. Виж бомбонче от влакчето. Ще пратиме на дедо ти и на баба ти в Италия тук малко снимки. Айде! Ще хапнеш торта, искаш ли торта? Айде да лягаш сега. Мамо, бе, тук съм, бе, леле. Диго да спи малко. Лъчи! Ама нали децата след малко ще да Децата до 5 са ми пак ще потукнем. Те предвиждаш този, който пак ще дойде. Ама те сега ще дойде. Той да го кара. Ами тогава, сега ще преди малко. Не е толкова плитва, най-чакаме. Не, най-мразиш. Ама аз правя клип, бе. Айде да водим я! Сето на меч. Виж, виж. И край на клипа, защото вече станахме вече достатъчно.